Приятели, здравейте! Днес ще си показвам лицето за първия път. Значи, моето лице е такъв. Сега съм облечена с пижама. Имам невероятна плитка. Имам голяма коса. Си казвам Цвети. И моля те, дайте 200 000 лайкове на това първия видео. Направих най-първия видео при детското. Моля те, дайте лайк. И поне един лайк. Поне 200 лайка и готово. Ако можете 200 лайка. Аз искам да бъдем известна много в телефона ми, само един лайк, 2 лайкове, 3 лайкове. Не дават нищо. Моля ви се. Добре, ако го правите, тогава ще ви гледам и ваши коментари. И трябва да коментарвате дали вие, че на този детско, на този клип, се направим сега клип. Значи, нали знаете, аз много ви обичам, само че, добре, много хубава тока-бока направих, сега ще направим тока-бока. Сега правим клип, значи това е първия клип, после пак се. Айде!